Дисциплината не е това да се насилваш всеки ден. Ако разчиташ единствено и само на волята си, рано или късно ще се измориш. Истинската промяна започва тогава, когато спреш да се бориш със себе си и изградиш система, в която правилните избори стават повече от грешните. Добре дошъл и в последната част на това предизвикателство. Остани с мен и виж какво съм ти подготвила. През последните няколко седмици направихме много промени в нашето ежедневие. Започнахме да обръщаме внимание на себе си, на съня си, на движението си, на тренировките си, на вниманието си, на храната си, на мисленето си. Всеки един от тези елементи сам по себе си има значение, но истинската промяна не идва от това да го правиш отделно, а от това как те започват да работят заедно. Един от основните принципи в изграждането на навици е, че поведението ни до голяма степен се определя от средата и системата, в която живеем, а не от моментното ни желание. Когато разчитаме на мотивацията, постоянно трябва да взимаме решения, да се убеждаваме, да започваме отново и отново, това е в дългосрочен план е изключително изтощаващо и нестабилно. Системата пък от друга страна е нещото, което премахва нуждата от постоянно мислене. Създава структура, в която действията остават предвидими, повторяеми и по-лесни за изпълнение. Това може да бъде фиксиран час за ставане, изградена сутрешна рутина, предварително планирани срещи, дори самите тренировки, когато те са планирани в кои дни, горе-долу по кое време. Дори рамката на самото хранене, закуска, обяд и вечеря, ако са планирани предварително, е много по-вероятно да не се изкушим от някоя и друга нездравословна храна. Изследванията в психологията на поведението показват, че когато дадено действие стане част от рутина или пък се свърже с конкретен контекст, вероятността да го изпълним значително нараства. Това означава, че не ставаме дисциплинирани хора, защото се насилваме повече, а защото създаваме условия, в които дисциплината става естествена. Ако за момент се върнем към самото начало и си припомним какво сме променили, ние ще видим, че не просто сме добавили навици, а като цяло сме променили начина си на живот, защото сутрините ни са различни. Мислим по-фокусирано, движим се повече, тренираме, избираме по-здравословна храна, избираме на какво отдаваме значение. Ако не искаш това да бъде просто временна промяна, а нещо, което остава, трябва да го превърнеш в система, която работи за теб, а не изисква постоянно усилие. Започни с това да избереш няколко основни неща, които ще останат част от твоето ежедневие, без да се налага да променяш всяка седмица. Това могат да бъдат часът ти на ставане, кратката ти сутрешна рутина, движението през деня, тренировките няколко пъти седмично и малките моменти за развитие, като например четенето. След това може да помислиш какво би могъл да направиш, за да могат да бъдат тези неща по-лесни за изпълнение. Това може да означава да си подготвиш дрехите за тренировка предварително или да създадеш среда, в която разсейванията са по-малко, да промениш часа си на лягане вечер, съответно сутрин да можеш да станеш по-рано.
И не на последно място, приеми, че няма да бъде перфектно. Системата не означава, че няма да имаш трудни дни. Всички имаме трудни дни. Но дори когато има такива, ще имаш нещо, към което да се върнеш. Без да се налага да започваш от нулата. И като за последно, вместо да отправям поредното предизвикателство, предлагам да направим нещо различно. Нека да отделим малко време и да помислим за създаването на лична система, в която да изберем 3, 4 или 5 навика, които искаме да запазим, които смятаме, че биха работили за нас в дългосрочен план и да ги подредим в начин, по който можем реално ние да ги следваме. Не добавяйте повече. Не усложнявайте самия процес. Просто изберете това, което работи за вас. И се ангажирайте с това да го поддържате. Животът не се променя от един голям момент. Той е нанис от малки неща, които правим всеки ден, дори когато никой не ни гледа. Дисциплината не е нещо, което имаме или нямаме. Дисциплината е нещо, което се изгражда. И най-хубавото е, че не трябва да бъдем перфектни в нещата, които правим. Просто трябва да продължим да ги правим. Ако си стигнал до тук, значи вече си направил първата крачка. Сега остава най-важното и то е да не спираш. Благодаря ви, че бяхте с мен през изминалите 8 седмици. Благодаря ви, че бяхте част от това предизвикателство. Надявам се, че всеки е взел онова, което смята, че би било полезно за негов дългосрочен план. Това, което искам да добавя тук е, че за мен самата снимането на тези видеа е едно голямо предизвикателство, защото аз съм майка, имам 2 деца, имам съпруг, дом, работа. И ако разчитах единствено и само на мотивацията, най-вероятно да не съм се справила и този процес да е прекъснал някъде към 4-5 навик. Ако не беше моята дисциплина, върху която работя вече години наред, нищо от това нямаше да бъде факт. Не е лесно, процесът не е кратък, но пък един път изградили дисциплина, няма невъзможни неща за нас. До следващия вторник, когато ще видите какво съм ви подготвила. Чао, чао!